шанса за живот го очаквах 3 години и половина. 3 години преди това си знаех, че съм болна и не знаех какъв, знаех какъв ще е изхода. Знаех, че освен трансплантация друго не става. И бях се отчаяла съвсем. Ти не знаеш какво ще стане утре. Непрекъснато по болници, по снимки. Пациент с крайна степен на чернодробно заболяване. Този човек е в доста тежко увредено състояние. Живота за него е доста труден. Труден е и живота за неговите близки. Много е трудно, да. Когато една майка разбере, че наистина шанса на детето му е смъртта на някой друг. Мъката трябва да бъдем благородни. Трябва да мислим за чакащите. Защото ние всеки ден умирахме, докато чакаме. Цироза. Това е присъдата на Бисер и Добринка. Днес те са здрави благодарение на чернодробна трансплантация. За съжаление, у нас такива чудеса се случват сравнително рядко. Причината – липсват донори. И все пак има и щастливи развръзки. Един професор във Варна ми каза, че ми остават 3 месеца живот. Тогава намерих телефон на тогава доцент Владов. Обадих му се по телефона на обяд. И той ми каза, на другия ден в 16 часа те искам в кабинета. Тръгнах и не знаех къде отивам. Със сина ми дойдохме. В момента, в който видях очите на професор Владов, аз казах, той е моят спасител. Просто му повярвах. Погледна ми документите и каза, че не си за мен, ти си за колегата. Хвана ме за ръка и ме заведе при Кацаров. След 2 седмици ме приеха и започнаха проучване. Дали ще стана. Съм подходяща за трансплантация и се оказа, че съм. И 3 години и половина чаках. 2014 година, първият ми работен ден. Всички колеги ми пожелаваха трансплантация и аз казах, първа ще съм. Ще ме трансплантират и първа ще съм, ще видите. И вечерта, в 8 без 10, доктор Симонова ми се обади, че има потенциален донор. Какво си помислихте тогава? Това обаждане, когато го получихте? Не знаех на кой свят се намирам. Смях се, радвах се, плаках, виках, просто не знаех къде се намирам. Или ще ме спасят, или това ми е последната вечер. Това си мислех. Но пътувайки насам, аз то плачех, то се смеех, то пеех. Не знаех, просто бях къде се намирам. Но като дойдох тук, като видях пак професор Владов, казах, ще ме спаси. На връх Великден 2013 чудото се случва и за Бисер. Сутринта ме събудиха с телефонно обаждане в военна болница. Казаха ми, нали, имаме донорска ситуация. Аз бях в провинцията тогава, защото бяха празници. Само попитах, нали, за колко време ми трябва да стигна до София, да знам как да бързам. Казаха ми, спокойно, има време, нали, оправи се. Това спокойно, ще направим изследвания, всичко ще бъде наред и тръгнах. И съм една много така интересна тръпка, нали, хем радост, хем малко страх, повече радост може би. И така се започва. Преди това обаче се започва с установяването на диагнозата и с новината, че на практика няма друго лечение. Това е. То да, така започна, но проблема беше тогава, че и не се правиха трансплантации, когато се установи, нали, нуждата от трансплантация. Това беше най-страшното. И тогава докторите решиха, че най-добре да се предприемат действия, да се забави този процес, който при мен се развиваше с увреждането на черния дроб, за да може спечелиме време и да задържиме положение колкото може повече с надеждата да почнат в България да се правят трансплантации. И това се случи. Нали, наистина след 9 години, но все пак се случи. Как се живее през тези 9 години? Живот в риск, живот с надежда? Еми, надежда и може да се каже ден за ден. Нали, много трудно. Но не трябва човек да губи надежда и да се бори. Все пак няма избор. Как изглежда живота на човек, който е с необратимо чернодробно заболяване? Трудно е, защото точно ден за ден. Не можеш да си направиш планове от днес за утре, примерно, какво да правиш. Или както сега, например, си резервираш почивка след един месец или така, ти не знаеш какво ще стане утре.
Часове преди светлия християнски празник координаторите по донорство в областната болница в Сливен установяват мозъчна смърт при 57-годишна жена. Въпреки голямата трагедия, близките й намират сили да дарят тялото и за да спасят живота на други хора. Добрата новина заварва Бисер в Плевен. В момента на получаването на обаждането нямаше ли една секунда поне, в която имаше мисъл, това не може да е истина, някой се шегува с мен, защото аз чакам 9 години? Не, въобще не съм си го помислил това, защото колкото и пъти да съм дошъл, нали, на изследвания такива, винаги докторите казват, нали, всеки един момент може да се обадят, просто те облъчват, нали, защото и те ги е страх да не се откажеш в последния момент, защото е много организирано, много хора се ангажират с това нещо и ако се откажеш, това е много голям, нали, шок за всички, така че трябва тук, нали, психиатър има, който непрекъснато е с тебе и ти помагаш, защото всеки един по различен начин го понася. Не се знае кой ще реагира в такъв момент. Вие как поддържате надеждата от тези хора, защото те са наясно и знаят, че на практика само една трансплантация може да ги спаси, може да така могат да живеят? Надеждата се поддържа доста трудна. Ние много говорим с тези пациенти, включваме ги в листите на чакащи за чернодробна трансплантация. Отделно, когато лежат при нас в клиниката по гастроентерология, се осигуряват специалисти, психиатри, психолози, които контактуват с тях. Опитваме се и ние като лекуващи лекари да даваме надежда, кураж, защото от това зависи тяхната преживяемост. Времето при донорските ситуации е изключително важно. Сърце може да бъде трансплантирано най-много до 4-5 часа, черен дроб до 6, бъбрек най-късно до 48 часа. Ако тези срокове не бъдат спазени, органът може и да не тръгне. Затова често в донорските ситуации се разчита на въздушен транспорт. У нас той се осъществява с военен самолет «Спартан». Функцията, която изпълняваме, е да спасяваме хора. Ние не убиваме, ние спасяваме хора, което е едно от най-важните неща. Доста често изпълняваме задачи по трета роля на отбраната, а именно в помощ на населението. И в този смисъл определено може да се каже, че сме една доста важна част от армията. По-голямо ли е напрежението, когато става дума за санитарни и хуманитарни задачи, за такива, при които не става дума за товари, а става дума за хора или за органи, но при тях също има хора, защото лекарски екип е при вас в самолет? Да, разбира се, отговорността е много по-голяма. Изпълнението на задачата трябва да стане на почти на всяка цена, без, разбира се, да се нарушават мерките за безопасност, тъй като има опасност да се загубят органите. След като бъдат извадени, трябва задължително да се прилети до летището, където ще бъдат трансплантирани. Колко подобни полета имате през тази година? Като цяло авиобаза Враждебна, самолетите Спартан, в колко подобни ситуации се участват? От началото на годината има изпълнени 3 полета, като това се дължи просто на по-малкия брой заявки от Министерството на здравеопазването, иначе базата носи денонощно дежурство и при всяко едно запитване за такъв полет ние го изпълняваме. Една задача единствено сме отказали за Горна Оряховица, тъй като беше през нощта, летището не е оборудвано за нощни полети. Какво се случва, за да излети самолет? Аз мога да ви кажа от моята гледна точка, доста често е необичайно. Примерно аз в момента сещам за един доста необичайен случай. Бях с съпругата си в Икея, пазарувахме там, стигнахме до касата, звънаха ми по телефона. Извиних се, оставих всичко на касата, по най-бързия начин взехме колата, оставих я пътюм. На път за летище оставих на едно кръстовище, си хваща такси и аз дойдох на работа. Или друг случай, също имаме любопитен. Организираха коледното парти на нашата база. Ние отидахме с още един от колегите, бяхме дежурни. Това условие, разбира се. Тогава нямаме право да употребяваме алкохол и така насетне, но отивахме все пак на партито. Стигнахме до пред ресторанта и ни звъннаха и се върнахме на работа. Въобще даже не влязохме в ресторанта. Кои са героите всъщност в една такава ситуация? Да, на първо място са близките на хората, които даряват органите. Много е трудно в такава ситуация да не се вземе това правилно решение. И следващите, според мен, най-важни хора в тази ситуация са медицинските екипи.
толкова немислимо трудна задача ми се струва това, да се трансплантират органи от един човек на друг. Нашата задача е по-скоро като шофьори на линейки. За всяка една задача, за всеки един полет стоят страшно много хора. Върха на иглата сме ние екипажът на самолета, но всяка една задача е свързана с много подготовка и кражба от съня на много хора. Горд съм обаче да споделя, че доста успешно се получава това и имаме зад гърба си доста успешни мисии. Линейка, ние също използваме това в нашия жаргон и доста голям смисъл се крие за тази дума, защото да, действително участваме и ние сме част от медицински екип, с който трябва да бъдат примерно транспортиран болен човек или органи за трансплантация. След изпълнение на подобна задача, има ли по-различно усещане? Да, разбира се, чувство на удовлетвореност от изпълнението на такава задача. Следим в медиите отразяването, дали даже по някакъв път се обаждаме на лекарите, как е минала трансплантацията, дали всичко е нормално. За сега, слава Богу, всичко. Не съм чул за случай, в който да е загубен орган без да направим успешна трансплантация. Желязна дисциплина и 24-часова готовност за реакция има и в медицинските екипи, които извършват трансплантацията. През 2013 година, освен Бисер, спешно за София поема и екипът извършил чудото. Новината, че има донор, сварва професор Владов Синеморец. Професор Кацаров пристига спешно от Гърция, където празнува. Сестрите Валя Цекова и Нели Патришка също са в провинцията. Всички те зарязват празника и за часове са в операционната. Самата операция започна точно на Великден 12 часа. Тогава знам, че нали, всичките лекари бяха по чужбина, други градове, както нали, аз бях в друг град. И може би за броени часове всички бяха тук, екипа беше готов и всичко вървеше. Великден, така странно съвпадение, беше ни всичко под много такъв стрес за всички близки. Дойдохме тук. Бисер почти не го видяхме. Те го веднага приеха в отделението да го подготвят. И стоехме пред операционната. Чакахме. Лекарите излизаха от време на време и ни даваха информация, че нещата върват добре. И наистина точно в 12 часа донесаха органа. Слязаха от асансьора с чантата и биеха камбаните. Беше наистина... Ние това не му обръщахме много внимание, но беше наистина точно в 12 часа и излязаха от отделението сестрите, честитиха ни Великден, бяха много мили. Сутринта някъде може би към 5 часа приключи операцията, излязаха лекарите, казаха ни, че всичко е минало добре и... Някъде, може би, след час ни пуснаха вътре, за да го видим Бисер. Той беше се събудил. Сигурно е бил под опойка и може да не ни е видял, но влязахме и го видяхме. Беше добре. Видях първо нали, лекари около мене, но може би след един час всичките бяха при мене. Професор Владов, професор Кацаров, тези водещи фигури в чернодробната хирургия бяха до мен, въпреки че нали беше празник. Съветваха ми лекарите да отидем веднага на църква, защото е Великден, да си честитим все пак празника. Беше много такъв един ден незабравим. Много са тежки чернодробните заболявания, има и други тежки заболявания, разбира се, не са само чернодробните, но когато става дума за един пациент, който се подлага на трансплантация или чака за трансплантация и след това той вече преминава през трансплантацията, вие го виждате, събудил се след операцията, какво е усещането? По-различно е, защото това е трансплантиран пациент, това е човек, на който му са му оставили часове или дни живот
и когато се събуди, го виждаш в съвсем различно състояние, виждаш го с мотивация да продължи да живее, виждаш един нормален, здрав човек. Освен надежда, появява ли се и вяра, когато от една почти безнадежна ситуация, точно на голям християнски празник, на практика се случва чудото? Да, случват се чудеса. Да, това подсилва вярата, когато и вяра да има човек. Това е още повече засилва, защото наистина, нали, това е чудо. Аз тогава бях на 33 години и точно на Великден, нали, се случи. Така че. Сега на тази дата, спомняте ли си за тези хора, които всъщност дариха втори живот на... Всяка година празнуваме, Бисер се празнува този рожден ден. На него това му е единия рожден ден. Тя трансплантацията се случи няколко дни след рождения му ден. Той е роден на април месец. И си празнува един път неговия рожден ден, след това на датата на трансплантацията другия рожден ден, защото той има втори рожден ден и тези хора, които един път донора, който е негов, все пак, аз така за мен си само казвам, че има още една майка. И хората, които са се съгласили да бъдат, да дарят органите, те също изказвам винаги благодарност към тях. Не ги познавам, но това въобще не ми пречи да благодарим всяка година. Ти знаеш ли нещо за донор? Не, не. Не знам, нали, така е политиката, че това е тайна. Но, нали, все пак, ако човек иска да открие, нали, близките на своя донор или пък близките искат да открият човека, който е получил органа, може да стане, нали, няма невъзможни неща, но смятам вече, че това е лично, нали. И докато Бисер не знае кой е неговия донор, то Добринка разбира веднага. Аз го научих тук, случайно по репортаж по една телевизия. Сутринта минават на визитация, преди да влезе професор, аз виждам ситуацията донорската, показват случай в Гоце Делчев, какво се е случило, и показаха снимката на моя донор. И аз ги видях. Виждали ли сте ги тези хора? Разпознавате ли? Да, да. Писах им писмо. Майката ми се обади на следващия ден. Дори за Великден ми изпратиха и подаръци. И след няколко месеца се срещнахме. Може би за тези хора това е удовлетворение в мъката, че все пак са помогнали. Те са го чакали 16 години и на 32 го губят. И на път за болницата майка му, те са Пенка и Румен Богданови от град Попово. По-настоящем живеят в село Славяново. На път за болницата майка му казва: за да не викат, значи нещата не са добре. Аз искам да даря органите на Борис. И като идват в Токуда отиват, казват, че искат да дарят органите, преди да ги попитат. И доктора, който е мислял да им казва, нали, че няма шанс, нали, казва: освен да ви се поклонят до земята, друго не мога да направя. Всяка година броят на хората в листата на чакащи се увеличава, а броят на донорите намалява. Затова много пациенти, които имат нужда от орган, за да живеят, не успяват да го дочакат. Понякога близките на хората в мозъчна смърт трудно се съгласяват да дарят органите. Заради неразбиране, предразсъдъци или религиозни мотиви. Какво би казал на хората, ако изпаднат в такава изключително трагична ситуация, но трябва изискваща много бързо решение? Не знам. Трябва да вземат най-адекватното решение. Според мен е той, нали, ако е възможно, да дарят органите на своя близък, защото все пак така спасяват много човешки животи. Но все пак това си го взимат лично. Предполагам, че ще е по-удачно всеки един човек да предварително да каже какво е неговото желание и близките се съобразят с него, защото ако един човек е казал, че иска да дари органите, да, много е вероятно те да го знаят това нещо и да го направят. И не би трябвало да се страхуват от нещо, от търговия на органи или нещо такова. Такова нещо в България няма. Цялата координация е много добре организирана и дано се случат повече такива неща. Донорството не е смърт, а живот.
Всеки човек има по 8 живота, защото може да спаси до 8 души, казват лекарите. Важно е да разберем колко ценно е времето за хората, които очакват трансплантация и че след нея буквално се ражда нов човек. Тези хора успяват ли да се върнат в живота? Ако не, както когато са били здрави, то до такава степен, че да живеят един много така нормален и приличен живот. Да, успяват. Успяват да се адаптират към условията на живот, към терапията, която трябва да приемат цял живот. Имаме пациенти, които създават семейство, които имат дечица, така че живота си продължава, всички се връщат на работа. Все едно, че никога не съм била болна. През целият, през който съм минала, все едно, че никога не съм била болна. Добре се чувствам. Самодейка съм, хоря, пея. От години пея народни песни, продължавам да хоря. Просто ми подариха живот. Огромно благодаря и дълбок поклон. Думите няма да стигна да им изразя благодарността си към тях. След трансплантацията, как живее един трансплантиран човек? Сега 6 години по-късно, как го оценяваш? Може би много по-различно от един човек, който не е минал през това нещо, защото спираш да обръщаш внимание на такива дребните неща от ежедневието, които те ядосват и така нататък. И съм вече като си минал през най-лошото, всичко друго, което се случва за теб е хубаво. Вече може да си правиш планове. Това си имам едно дете, имам преди трансплантацията, след трансплантацията имам още едно дете, което, нали, доказва, че живота си продължава и създава живот. Не мрънкат за малки неща, такива каквито ние мрънкаме, гледат позитивно на живота и са положително настроени. За какво мечтае един човек, който вече е минал през едно такова изпитание и може би материалното е малко по-назаден план? Материално да, може би здраве. Това е, нали, да, най-вече здраве, защото оценяваш, че това е нещото, което без него не може нищо. Каквото и да имаш, не си ли здрав, няма смисъл от нищо. В списъците на чакащите за трансплантация у нас са над 1000 души, в съвсем крайен стадий на бъбречна, чернодробна или сърдечна недостатъчност. Но реално трябва да са поне 10 000. Толкова българи нямат пълноценен живот. Затова трябва да ускорим темповете, признават здравните власти у нас. Каквото и да разказват трансплантираните, колкото и да информира на обществото и отказът на близките да е само около 20%, оказва се, че има сериозен проблем с организацията, с активността на координаторите по донорство в болниците. Предстои да бъде приета програма за насърчаване на донорството с подробно описани действия и срокове, с отговорни институции, които следва да изпълняват тези действия. Поставени са и цели – между 70 и 100 донора на година. За сега те са 16 за 2018 и 13 до този момент през 2019.